И да започваме на Майнкрафт, но вече почнах малко видеото по-късно. Взех 4 дърт. И сега трябва да ходя някъде да си правя къщичка. Защото... Костенурката! Костенурката нинджа! Здрасти! Чай да се направи така на база. Овсета е тук влиза. Така. Се скривам. Аз и горе ли сложих дърт блокче? Не бе, аз не искам горе. Тъмница. Добре, айде стига толкова. Стига толкова сме се крили. Айде да откопаваме всичко. Добре, и тук ще го сложа за текст. Едно. Пала. 2. Пала. И тук е... Пил. Добре, сега нека да се идва. Къде е? От тук... Някак си. Дърво, трябва ми дърво, хора, трябва ми дърво. Дърво. Не, така ще се излъкна от тук. Аха, тук бе. Къде съм се спала, обаче? Майка му става. Я искам да... Тук в... Какъвто байон бе. И значи... Нищо е така ще копая. Дърво. Храна, трябва ми храна. Охо! Чай да ям, защото положението е спешно. Чай да ям малко и такова. Аз не мога да ям. Аз играя трио на Майнкрафт, не истинският на Майнкрафт. Сега как ще взема това дърво? Ай, така. Читър. Читър, че съм аз. Ай, тук бе още. Айде, вече имаме 12 дърво, с които може да си крафнеме доста неща. И сега с тези 4 плангове, 8 плангове, дали мога да правя крафтинг тейбъл?
Така. И в този крафтинг тейбъл ще си направим меч. Трябва ни за меч една пръчка. А пръчката как се правише, бе? Ето една пръчка, 4 пръчки му взема и с тези 4 пръчки ще се направи един меч. След това ще си направя една брадва, която е с 3 планкса. 3 планкси и 2 пръчки. Значи трябва сега да направим от инвентарито тук тук едни такива планкове. И имаме пръчки. И сега с тези неща би трябвало да може да построим така не. Може да се направим от крафтинг тейбъла една брадвичка. Ето, да. Дай ми я. Искам си брадвата. Чакай, една брадва и сега мисля да си направим може би да, не, то кирка не остана да се направи. Кирката ни трябва още 2 планга. Не, 2 планга и малко пръчки. Окей, значи 2 планга. Видите. Така. И с 5 планкс ще стане и пръчки ми трябват. Чакайте, от тук ли се правиха пръчките? Чакай сега. Какво стана тук? От тук са пръчки. Ей тъй. И сега на крафтинг тейбъла ще крафнем една кирка. Айде, вече сме оборудвани. Котинци. Може ли да го нахраня? Котка. Чакай, тя куша ли даде тая котка? Нищо, изпирам. Добре. Оборудвани сме. Чакай, трябва да се направим лодка. Лодка ви трябва. С плангове ми трябва. Окей, елементарно. Тези 2 пъти по 4 планга. И с тези плангове сега ще направя една лодка. Така, след това ще изкопаем крафтинг тейбъла. И да отплаваме в далечните... Не. Едни от най-рядките животни! Ги намерих в Майнкрафт! Пандите! Чакай, служи тук лодката. Панди, здравейте! Ой. Не искам ги ударя, но са сладки. Трябва ми храна, не искам да ги ударя просто. Виги! Ой. Няма да ви... Да не ме нападнахте. Ой, пандичи. Айде, ще ви оставя на мир. Искате ли храна? Ако искате храна, ето ще ви дам. Чакай само да видя как се дърпаш. Ето една. Не, вие сте 2 панди по-точно. Така че и двете ви ги давам. Не бе, искам да ги дам.
на пандите. Айде, това е за вас. 2 хранички. Довиждане! И срещах с панди за първи път. Кой има тук, бе? Късмет! Някакъв късмет, човек. Намерих си шапка. Ето бе, вече съм full iron. Нищо не съм, бе. А имам само една шапка. Там има пещера. Мисля да отида в пещерата. Тук ще отидох. Може да има някакви яки неща. Ма хора, и на мене ми трябва също и храна. Аз това не съм се замислил. И легло, значи сега трябва да направим храна и легло. Значи сега за храна ще е по-лесно. Но за легло... И то е лесно, ама ми трябват овци. Плангове имам и овци не трябва. Така че... Да. Чакай, лодката да си взема. Вой, аз почти си изхъбих кирката. Къде са? Крипър! Убих. Паяк. Ужас. Не, внимай го правиш. Убих. Хора, трябва сега да изчакаме колко много време, докато стане нощ, така не ден, защото дори нямаме легла, пък сега в това време овци, според мен нито една няма да има. Така че, да. Ето е и тук. Ох. Болива. И сега от тук. Умиране! Па! И да, това ще бъде от мен. Довиждане.